Да, колегите решиха да се пошегуват с ситуацията и с тая песничка, която от моето детство беше много популярна. А за крокодил става въпрос. Крокодил в столичен квартал, знаете от новините, завързан по такъв начин, че да може да се разхожда в определен периметър. Реална история от столичния бутонец. Сега сутринта с изненада разбрах, че не са успели властите до късно вечерта и кмет, и РИОСВ, и зоологическа градина да намерят законово основание, за да приберат животното първо в по-добри условия за него, защото едва ли зъбния му статус е най-голямата тревога, начина по който се отглежда. Второ, тревогата за сигурността на хората наоколо. Оказва се, че крокодила си е все още там. Ще покажем, това са кадри от вчера, ще покажем след секунда картина на живо от нашия репортер Габриела Георгиева, от оператора, които са на място, и ни казват, че вече бил заграден по някакъв начин. Но да, власти, институции, кметство, зоологически градини и така, и РИОСВ, които имали сигнал от преди 3 седмици, не могат до момента да се справят с присъствието на крокодила. Да видим при Габи какво се случва. Добро утро! Добро утро от квартал Бутонец. От вчера следим сагата с кроки, като вчера тук на място бяха десетки институции, включително и от инспекция по околната среда и водите, се опитаха да заведат животното в столичния зоопарк, но така и не измислиха с какви документи ще се случи това. Затова днес на място ще бъдат отново да видим какво ще се случи. Единствената разлика от вчера е, че вече има заграждения, които вчера липсваха. А сега нека чуем какво съобщиха пред камерата на Нова кметицата на район Кремиковци, собственикът на животното, както и от РИОСВ. Те ни кажете ли защо отглеждате? Моля ти се! Каква е причината да си отглеждате крокодил? Знаете ли дали е законно? А, не е законно. А знаете ли, че по този начин застрашавате съседите? Кои съседи? Къде виж съседи? Това е частен имот. Ако крокодилът излезе от този леген? Ще изведе всички тук. Защо да не е страх? Ние си обичаме животните. Това е крокодил. Няма значение, ако са го учили от дете, са си го гледали до сега, няма опасно. Абдикираха ли институциите? Абсолютно, категорично. Първо, те абдикираха много отдавна, защото сигнала от нас е подаден до тях преди 2 седмици. Оказаха, че документите, които са съставили, са незаконни и на основание, на които не могат да изнесат животното. Аз просто нямам думи. Значи имам чувството, че в тази държава държавните институции ги няма. Има да си довършим нашите неща, които трябва да свършим. Това животно трябва да се види чипа му, който е по наредбите, по законовите разпоредби, чипа отговаря ли на документа, който се води. Крокодила остава при собствениците. Там ще бъде изместен. Според собствениците, Кроки е цирков артист, който трябва да остане при тях. Тук може колегата оператор да покаже, дори че са изкопали сонда, с която всъщност пълнят легенчето и са се опитали да му направят някакви условия. А сега с мен е Симеон Луканов от Института по биоразнообразие и екосистемни изследвания. Добро утро, казвам и на вас. Това ли са условията, в които един крокодил трябва да живее? Ами тези условия не са оптимални. Но предполагам, че това е временно заграждение, което собственикът е направил, докато подготвя постоянния терариум на животното. И тъй като сега времето е топло, в тези условия животното може да живее известно време. А какъв трябва да е точно терариума? Ние разбрахме, че собственикът има реални документи и животното е чипирано. Това по някакъв начин променя ли факта? Може ли да си го отглежда като домашен любимец? Ами да, за този вид ениелски крокодил, за отглеждането му са необходими документи и чип, но реално няма изисквания за частни собственици. Така че, ако направи условия, в които животното се чувства добре, няма изисквания за минимална големина на сухоземна или водна част, каквито има, например, за зоопаркове. Вие споменахте, че когато от РИОСВ дойдат да взимат животното, не трябва да има хора наоколо. Защо така? Ами мисля, че очевидно, въпреки че животното е свикнало с хора, все пак наличието на много хора около него представлява стрес. И то може да реагира по агресивен начин. Затова е желателно, когато
го вземат, а те трябва да го ловят, за да може да сканират тялото за подкожния чип. Около него да няма други хора, освен тези, които ще го хванат. А са представителите на РИОСВ и собственика. Споменахте също така, че условията за частно лице с крокодил и лице, което иска да създава зоопарк, са различни. Да кажем, в какво се различават? Защо едните трябва да отглеждат крокодилите по един начин, а другите по друг? Ако искате да основете зоопарк или зоокът, според наредбата за минимални изисквания за отглеждане на животни, за крокодилите трябва да има 12 квадрата сухоземна част и 20 квадрата водна, като водната трябва да е достатъчно дълбока, за да се потопи изцяло животното. Но това пак... Което не е необходимо, ако си е частен собственик. Да кажем също така, че това не е единственото нарушение. Вчера кметицата на район Кремиковци спомена, че всъщност собственика отрязал и 8 дървета, за което ще бъде санкциониран по 500 лева всяко. Отделно дупката, която е изкопана, не е на частен имот, а на обществен. Тук споменаха, че има и незаконно поставени контейнери. Предстои да бъдат направени Габи? Още проверки, като ние оставаме на място да следим случая. Да, чакай малко, че имам и още въпроси. Задръж събеседника, за да не си тръгне, защото мен от цялата ситуация... Ме вълнува, да, задръж го. Дали има някакъв правен вакуум и липса на разписани ясни правила за начина, не просто колко квадрата му трябват на животното, за да се чувства добре, вода, терариум и така. Имам ли проблем да го извадя на каишка с някакъв повод и без намордник да го разхождам по тротуарите и по улиците? Знам, че ми граничи с абсурда въпроса, но ситуацията... води и до този въпрос. Всичко, което виждаме изисква до момента, води и до този въпрос. Мога ли да си разхождам крокодил от какъвто и да е вид? Забранено ли е? Защото знам, че ако не е забранено, е разрешено. Има ли право в момента собственика да изведе крокодила с намордник и каишка на разходка? Не, няма. Тези животни трябва да се гледат при определени условия. Тук трябва да кажем, че документите, които се изискват за отглеждането на това, както и на други подобни животни, са доста на брой. Ниския крокодил е включен в приложение 1 на Международната конвенция по търговията с застрашени видове от дивата флора и фауна. Застрашени видове, съответно, как се е здобил господинът според вас с този вид? Пак казвам, има си документи за това. Приложение 1 включва видове, с които търговията е забранена, освен по изключение. Но специално за нилския крокодил, популациите от 12 държави от Африка са в приложение 2, тъй като са по-многочислени и в тези държави има лицензирани развъдници. А ако продължите, като разбрахме, че крокодилът е от около месец и половина в този леген, ако продължи своят живот тук, колко дълъг ще бъде той? Вероятно около месец, защото след това температурите ще почнат да падат и на живото няма да му е комфортно. То трябва да живее на температури около 25 градуса. Габи, извинявай, че ви прекъсвам отново. И на въздуха между 35 и 40. Слушам, Вики. На финала още един въпрос. Вчера в някои от преките включвания стоеше по един полицай отстрани. Не знам дали с идеята да пази крокодила или с някаква друга цел. В момента само вие ли сте? Никаква институция няма и през цялата нощ не е имало, която да се погрижи животното да стои там, където в момента е опаковано по някакъв временен начин и заградено. Никой няма, така ли? За момента полиция все още не е дошла, но за сметка на това собствениците, можете да видите отзад, живеят в ето тази каравана. Дори преди да започнем нашето живо включване, дойдоха и започнаха да ни заплашват да не заставаме близо до крокодила, да не му нарушаваме спокойствието. Да. И като цяло това, което споменахме за температурните разлики, в които той може да живее, вчера собственикът каза, че цирковият артист Кроки много обича да излиза и да се препича, като си държи винаги главата на сянка. Така че ще видим дали това по някакъв начин ще повлияе.
Да, надявам се да не насъскват като куче кроки. Ще продължим с по-нататък в предаването. Ще продължим цялата тази история с крокодила в Ботунец. Никой, освен нашия екип в момента и собствениците и събеседника, няма на място от институциите.